Вероятно ще започна с първия продукт, който са нашите ръчно изработени очила. Тези очила не само имат красив и стилен дизайн, но и дизайн, който подхожда на абсолютно всеки. Това очила, които помагат, те са цели устройства. Джаджи, които помагат за решаване на проблеми със здравето на очите. На първо място, основната задача и функция е да защитим очите си, когато работим на компютъра или седим на мобилния телефон, защото или имаме такава работа, или просто искаме да прекараме малко време в нещо и започваме да се занимаваме с телефона. В процеса нашите очи страдат. И днес много очни проблеми са станали по-чести. Много очни заболявания са станали по-разпространени. Използвайки нашите очила, вие се занимавате с превенция, защитавайки очите си благодарение на специалното покритие и специфичния ъгъл на лещите, което помага за облегчаване на визуалната умора и защитава очите ви от ефектите на сините екрани и ултравиолетовата светлина. Сега ще ви покажа как работят нашите лещи с един прост пример. Имаме специална лакмусова хартия, която тества колко добре нашите очила защитават. Използвах синя светлина и можете да видите, че там, където беше лещата, очите ни са защитени. Но силата на тези очила не спира до тук. Основната им функция и защо са устройство е защото рамката, от която са направени, е уникална. Това е графенова сплав, която е ултралека. Тези очила са много леки, тежат само 12 грама. И когато ги носите и сваляте, не остават такива вдлъбнати следи на моста на носа ви, но те също са много издръжливи. Ако случайно седнете върху тях, очилата ви няма да се счупят, защото много хора купуват скъпи очила с луксозни рамки, но случайно сядайки върху тях чупят дръжката, което прави очилата неизползваеми, но за да покажем основното им свойство, а именно свойството на графена, какво прави графенът? На първо място, той излъчва отрицателно заредени аниони. Анионите са вещества, които помагат за възстановяване на кръвообращението. Следователно, когато носим очила, кръвообращението ни се възстановява и спазмите се облегчават. Всички капиляри в очите ни не се уморяват. В същото време, лукът също действа добре при вирусни и бактериални проблеми, ако имате конюнктивит или възпаление на очите. Използването на рамки от графен може да помогне с дезинфекцията и конкретно да се справи с възпалителните процеси в очите, когато ги носите. Имам професионален тестър, който ни позволява да измерим броя на анионите. Нека започнем с измерването на броя на анионите в въздуха, защото анионите присъстват във въздуха. Анионите са въздушни витамини и количеството на анионите на закрито е различно от това на морето, където има много повече. В момента виждаме 15, които умножаваме по 10, за да получим 150 аниона на кубичен метър. А сега 50 аниона на кубичен метър. Сега ще направим същото, но ще измерим нашите очила и ще видим колко аниона излъчват нашите очила. Докато измерването е в ход, мога да обясня защо са необходими аниони. Анионите са като въздушни витамини, повишават имунитета ни и ни дават енергия. Тук виждаме 698 умножено по 10, което е почти 7000 аниона, излъчени от рамката на карафана. Нашите очила и не забравяйте за 150 аниона в тази стая. Какво ни дава това? Както вече споменах, това са въздушни витамини, които повишават имунитета и подобряват кръвообращението. И когато носите тези очила, независимо дали работите на компютъра или на телефона и имате тези очила на себе си, тялото ви започва да получава аниони. Вдишвате аниони, което намалява умората ви. Имате повече енергия и жизненост. Микроциркулацията на очите ви е добра. Очите ви не се уморяват и се чувствате страхотно. Вашето благосъстояние е много по-добро с тези очила, отколкото без тях. Нека ви напомня, че използването на тези очила може да реши проблеми като сухи очи, умора на очите и защита от синя светлина от компютри и телефони, както и от ултравиолетова светлина. Това е метод за превенция на глаукома и катаракта. Те също така защитават зрението на нашите деца, напрягат очите си, гледайки дълго време в устройства, за да гарантираме, че нашите деца няма да се нуждаят от очила. Трябва да използваме нашите графенови очила. Имаме и детски версии и ползи, които тези очила предоставят. Можете да получите по-подробна информация на нашите специални уебинари.